Какво мислиш за Кадиев? Значи, мисля, че ми е помагал, в... когато съм го помолила, ми е помагал винаги. Страшен пич е, много е забавен. И винаги като съм с него, дори и на нещо, което е супер тъпо, ще се засмея. Може да сме се карали мъничко, но въпреки това, ние по някакъв начин се държим един на друг и винаги сме се одобрявали, винаги сме си пазили тайните, нали, Иван? Пазили сме си тайните, нали? И... какво да мисля за него? Аз държа на него и въпреки, че понякога ми е страшно досаден, някакво пише ми някакви глупости, като много си красива, някакви такива глупости. И въпреки това, той по някакъв начин така ме подкрепя, защото знам, че има някой, който не ме харесва, така каквато съм. И не са само всичките жилни комплексари, които нали, ме псуват колко съм тъпа и грозна. Да, в момента съм грозна, защото приличам на наркоманка, но какво направя? Обичам Иван, той ме научи на много неща през 3 години, от които се познаваме. Как се запознахме, беше елементарно. Всъщност не помня кой точно. Се беше събличал в мъжката съблекалня и беше по футбол. И аз, нали, отидох при Иван. Като най-голямата лигла го попитах, верно ли е това? Аз съм Маги, между другото. Така се запознахме. Какво да кажа още? Той е странен, той е просто уникален. Много си го обичам. Пожелавам много успехи с всички момичета, с които иска да се забие в следващите години. Живее си живота, между другото. Много смисъл. Кефи се на живота, живее си го. Винаги съм се очувала на това, защото никога не му е пукало от мнението на другите. Винаги е себе си, въпреки че понякога е малко странен. И така. И той ме научи на това. Значи, да се върна на темата на какво ме научи. Че това е много мъдър съвет, въпреки че няма да го разберете. И аз ходя на кино, въпреки че си имам телевизор вкъщи. И умен е по математика, защото когато имах изпит курс важен, кога бях за 7-ми клас, 6-7 клас, той, Томаче Каров, аз и Бети отидохме в Борисовата. Закъсняхме много време за този курс при Алашка. И тогава бяхме взимали нови задачи и те ни бяха много важни. Всъщност, курсът ми беше важен. И нали, отидохме там. Не знаехме задачите и благодарение на него и неговите подсказвания получихме шестици успехи. Да. Много го обичам. Целувки, Иване.